Вирусът WannaCry, който причини сериозни щети и засегна хиляди по света през пролетта, е дело на Северна Корея. Това заявиха от администрацията на президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Според Вашингтон, Пхеньян е директно отговорен за пускането на зловредния софтуер, който атакува стотици хиляди болници, компании и банки по цял свят. WannaCry причини финансови загуби за милиарди. На жертвите беше искан откуп, но плащането не отключи компютрите им. Съветникът по национална сигурност в Белия дом. Том Босърт заяви, че обвиненията са напълно основани на доказателства, но не поясни какви. Той обаче допълни, че Великобритания и компанията Microsoft също смятат Пхеньян за отговорен за WannaCry. Хакерите трябва да бъдат в затвора, а тоталитарните правителства трябва да си платят за действията, допълни Босърт. Той подчерта, че Съединените щати ще продължават да оказват натиск върху режима на Ким Чен Ун и няма да допуснат подобни кибернападения в бъдеще. Това не е първият случай, когато Вашингтон директно обвинява Пхеньян в разпространението на компютърен вирус. През 2014 година от Белия дом заявиха, че комунистическият режим стои зад кибератаката срещу компанията Sony Pictures, след като тя пусна филм, в който фиктивно се разказва за убийството на лидера Ким Чен Ун. Тогава Пхеньян нападна остро президента Барак Обама.